вечер, уважаеми зрители! Нека видим какво ни подготвя времето в България. Започваме от Северна България, където сутринта ще е студено, на обяд топло, а вечерта изненада! Пак студено! Препоръчвам ви да излезете с яке, тениска, чадър и зимни гуми. В София времето ще е типично столично, мрачно, замислено и леко обидено. Температурите ще са такива, че да се замислите дали да пуснете климатика, парното или просто да си легнете и да не излезнете. По морето, морето! Там ще е слънчево, но с вятър. Такъв вятър, че чадърите ви ще излетят към Румъния, а шапките към Турция. Морето ще е спокойно, ако гледате отдалече, зад стъкло. В планините сняг, разбира се. Колко сняг? Достатъчно ще да тръгнете с кола, но да се върнете с шейна. И напомняме, джипът не е безсмъртен, колкото и да вярваме в него. И за финал, предупреждение към всички българи. Ако не ви харесва времето днес, не се тревожете, след 15 минути ще е друго. Това беше прогнозата за времето. Единственото нещо в България, което е по-непредсказуемо от цените в магазините. It was at this moment that he knew. He fucked up.